Тук снимаме на Майнкрафт с Веско Грозев, само че тук нещо клипа ни беше бъгнал. Почнахме да снимаме, но нещо се получи и не се записал. И да, сега така почваме. Извинете, че почваме да снимаме от цялата втората и от третата нощ. Тук само трябва да се оправя на нещо. Сори за това, че почваме от сега и да. Човек по-силно говори, че то така няма да чуят. Нека. Тук има лава, значи ще има и нещо. Къде ми са точовете, бе, нали? Сега му убие едно зомби. Точ. Метни ми. Метни ми. Аз стигам да копам. Добре, ти се изгърви. Да, уважаеми зрители, това е третата нощ. Извинете за това, пак ви казвам. Обещах ви повече да е така. Тук бяхме си направили нещо като бункер. А до края на клипа ще сме го разширили. Това няма да бъде само че първата част. Ще направим още такива клипове. Ако ви хареса, дайте един лайк. И ако решите да се абонирате, За наш канал. Да, за нашия канал ще бъде от полза. Ние така си имаме, весело е. Всеки ден ще качваме по един-два клипа. Спокойно не сме като някои други, които ни качват. Всъщност, играли сме с Shadowhex Minecraft. И с него може да снимаме. Ако искате, пишете в коментарите, може и да играем с него. Само той да поиска да е. Човек, иди си на твоето място. Дай почти чу от тук. Аз не мога, вечек. Нали нямам такова. Ходи си вземи. Има гъ, човек. Има гъ. Изчезва. И да, хора. Тук сега ще се опитаме да открием нещо. Много се бавя, ще трябва да стигаш. Спокойно, с какво да чупа, бе? По-изнасилената. Не, бе, ти отсве, ти ще чупиш два пъти. Напред си долу. Не, бе, остай, бе. Сега да използвам и тая. Извинете, че така казах по-изнасилената, но... Ще трябва да почваме да кодираме. Говорим. Човек, изчезва от тук, бе, педарас. Добре, сега аз да... Дай аз първо малко да почупа. Ти почва от моето място, защото си много бавно развиваш се, сериозно, брат. Сега идвам. Ти къде отиде вече? Сега ще му видиш. И да, дано клипа да ви хареса. Пак казваме сори двамата, че така се получи, че не сме го снимали. Извинете много. Настигнахте. Какво стана тук, бе? Какво стана тук, бе? Мана, някой така ма направи. Сигурно съм някакъв каю. Защо толкова съм ниско ще взема да... Без искам да чупа, бе. Мръни, бе, педарас, окей. Стига си посол по време на клип, бе. Нека. Удава се, help me. Не, бе, не ме отцепи, бе. Помислих тази зомби, сори. Да, с този скин как ще му мислиш на зомби, бе? Чакай, причаш на дядо ми, омари. Човек, аля се махаме от тук, защото... What the fuck? Като гледам, нищо няма да намерим. Човек... Ти от ли си, бе? Аз... Как можеш да копам и да стигнем до вода, бе? Човек, взимай торшовите, бе. Това струва почва от тебе. Да, бе, аз мога да купа и продам за тези торчове. Чакай, бе, мани. Ти къде си? Мене по-бързо излиза. Чакай, бе, тук обирам торшовите. Не беше. Трябва да снимем и така, ние само и да се покажем пред всички как изглеждаме или нещо подобно. Ако графиката нещо е по-тъпа. Съжаляваме много, но снимаме от телефоните, тъй че... Да. Накрая на клипа... И знаете, че... Извинете.
Накрая на клипа ще го завършим с една забава. Ще скочим от едно дърво. Да, това ще е кочено. Добре, айде, още отсяда скочим. Ба. Аз тук ще се копам, но тук пак така фейл на човек. Човек, тук уж правихме. Тук там има много богата на точка. Човек, аре стига, бе, мана. Аре, почвай си. Мана... човек! Bitch, please. Помага! Не, това не може да бъде. Да, Опа. Извинете, че така закъсняхме, но трябваше да спрем за малко.